Днес започвам с един въпрос към вас. Мислите ли, че живеем в най-хубавите времена, в които човек може да бъде жив? Сега много от вас със сигурност си казват: не, преди беше по-хубаво, живели са си по-добре. Сигурни ли сте? Пригответе се, защото след малко ще ви разкажа някои неща, които ще ви отвратят, шокират и със сигурност ще ви променят мнението. Аз съм Слави и днес ще ви представя 12 ужасяващи практики на древните народи, които са се считали за напълно нормални. Пишете ми един коментар, ако имахте машина на времето, къде бихте отишли? В миналото или в бъдещето? Дайте мнение и да започваме. Спарта. Сигурно сте чували израза спартански условия. Това обикновено означава нечовешки трудна и кофти обстановка, с която не всеки би се справил. Думите са още от древността и възникват заради начина на живот на жителите на Спарта, най-екстремната цивилизация от миналото. Сигурно сте гледали филма 300 и макар да е силно преувеличен, в него има доста истини. Всички мъже били отглеждани за войници, без изключения. Ако бебетата имали някакви физически недъзи, не ги изхвърляли в дупки, както ни казва Холивуд, това е пресилено, ами просто ги оставили извън града да умират, което е пак... А здравите бебета, които оставяли, често били къпани във вино, за да заздравеят. А когато плачели, родителите им просто ги игнорирали. Казармата била задължителна за всички навършили 7 годинки, а условията били сурови. Физически упражнения и бой до откат, разбира се, в студ и глад. Имало естествено дни за образование и четене, но предимно кютеки и издържане на болка. На 12 годишна възраст идвало първото изпитание. Събличали ги по гащи и ги пускали в дивото да оцеляват. Който се върнал, бил достоен. Който не, ясно. Казармата продължавала цели 23 години, като на 30 мъжете били принуждавани да се оженят и да дадат потомство, но оставали в запас до 60 годишна възраст. Жените били равни на мъжете и се грижали за домакинството, но също минавали военно обучение. Византия. Византия, или по-точно Източната Римска империя, както е по-правилно да се нарича, е съществувала цели 1000 години, в които се е осъществил прехода между античност към средновековие. В този период християнството вече се утвърдило като водеща религия и под негово влияние византийците, които се смятали за римляни, се разделили с разпуснатия начин на живот на предшествениците си. Даже изпадали в крайности в прилагането си на морал. Може ли да си представите? Рим и морал в едно изречение. Дори и личните отношения са регулирани от строги закони, според които мъж кръшкащ на съпругата си отнасял 12 удара с камшик. Същите санкции, разбира се, важили и за жените, макар че християнството проповядва прошка и обич към ближния. Интересното е, че ако съпруг е знаел, че жена му изневерява, но не правил нищо по този въпрос, също бил бичуван, а жената и любовникът й оставяли с отрязани носове. В наши дни, например, затворниците просто си лежат зад решетките. В Византия обаче били опитни зайчета за садизъм. Ослепяването и рязането на крайници са за така по-леките престъпления. Ако искате постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала. Или пък си вземете някои от книгите ми. Серията Топ Мистериите или най-новата 50 невероятни места в България. Има ги по книжарниците, както и онлайн. Линкче оставям долу в описанието. Благодаря ви. Древните египтяни. Много хора считат Древен Египет за най-развитата цивилизация от миналото и в много отношения е наистина така, но в други са си направо примати. Например, когато един фараон умре, погребението му било съпровождано от масово убийство на всичките му слуги,
които да му служили в задгробния живот. Ако обидиш публично Ра, богът на слънцето, наказанието било изгаряне на клада, но не за да ти причинят болка. Египтяните вярвали, че така и душата изгаря и тя не може да продължи пътя си към отвъдното, което било ужасно плашещо за хората. Всъщност, законите и съдилищата като цяло са били ръководени от религиозни принципи. Най-странната практика за древните египтяни обаче била един интересен ритуал. Сега ще сложа една червена точка за над 12 години ето тук, за да избегнем неудобните въпроси. Един ден в годината фараонът и неговите приближени заставали на брега на река Нил и еякулирали в нея. Те вярват, че реката се появила заради еякулацията на бог Атум върху земята. После ми кажете, че са напреднали. Османската империя. Сега искам да ви разкажа за някои много страховити неща на Османската империя, до които, за съжаление, и нашия народ лично се е докоснал. Първата практика се нарича девширме, но е по-позната на нас като кръвен данък. Когато империята имала нужда, минавала през българските села и насила взимала малки християнски момчета, които да включи в еничарските си войски. Те били принуждавани на сила да приемат исляма и да се бият за империята. По-жестоките й практики обаче се свързват с потушаването на въстанията. Наскоро, между другото, беше годишнината от Баташкото клане, в което са загинали над 1700 българи, сред които мъже, жени и много деца. Зверства от типа вадене на очи, на зъби, набиване на кол, рязане на крайници са се случвали пред очите на родителите. И не само в Батак, ами в Перущица и Брацигово. Именно Баташкото клане обаче привлича вниманието и най-вече съвестта на цивилизования свят. Дори Виктор Юго пише: един народ е избиван. Къде? В Европа. Има ли свидетели? Има. Има един свидетел. Целият свят. Вие сметнете дали можем да говорим за присъствие или по-скоро за владичество, робство или пък геноцид. 1700 души, сред които много деца, изклани зверски. Древен Китай. Китай впечатлява с цивилизация на над 5000 години и достижения като барута, хартията и компаса. Но в древността там е имало шокиращи от днешна гледна точка закони. Например, през 3 век преди новата ера на мъжете им било забранено да плачат или пък да пият алкохол повече от 2 души наведнъж, защото 3 се смятали за тълпа и по-вероятно да направят някоя глупост заедно. Между 5 и 3 век преди новата ера за хвърляне на боклуци по пътищата санкцията била отрязване на ръката. През 6 и 7 век пък е могло да станеш държавен служител без значение от произхода си. Но явяването на конкурса за такава позиция било доста рисковано, тъй като кандидатите с лош почерк и грешки били накарвани да изпиват 200 мл чисто мастило за наказание. Китайците са имали огромни проблеми с въшките и често през деня цялото семейство се нареждало в колона и се пощело, като вместо да убиват досадните насекоми, ги похапвали. Точно като маймунките. Отделно си мислили, че открили ваксина срещу дребната шарка, която била, и сега внимавайте, стриването на коричките от пъпките на прах, който после трябвало да бъде изсмъркан през носа. Гадно, а? Древен Рим. Древните римляни със сигурност са постигнали много в цивилизационно отношение, но не са се отличавали с висок морал. Ходенето до публична тоалетна било доста опасно преживяване, тъй като първо е нямало прегради и хората са си вършили работата един до друг.
Второ, било пълно с бактерии и коварни болести. Заради това те много често са се молили на боговете за закрила, преди да влязат и да си свършат работата. Представяте ли си? Скандален е и фактът, че педофилията и груповият секс са приемани за нормални неща и широко са се практикували. А чували ли сте за повръщалните? Това били специални помещения, в които богатите освобождавали място в стомасите си, за да могат да продължат да се тъпчат. Обикновено били съпровождани от слуги, които да пъхнат перо от гълъб в гърлото им, за да предизвикат повръщане. Общо взето, алчността и лакомията били движещи сили в Римската империя. Нарочно пропускам многофункционалната урина, която е имала толкова много предназначения в Римската империя, но вече съм ви разказвал за повечето от тях в фактите. Така, стигнахме до средата. Давайте по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме, защото шокиращите неща те първа предстоят. Асасините. Няма как да не сте чували хитовата игра Assassin's Creed, но знаехте ли, че е вдъхновена от реален орден от миналото? Всъщност, асасините са смятани за първата терористична организация в света, създадена още през 1090 година. Те са секта на шиитите и мъжете, постъпили в ордена, са били обучавани като нинджите в Япония. Знаехте ли, че английската дума асасин всъщност идва от хашишин, както са се наричали тези наемни убийци? Интересна практика била подготовката на един хашишин. За да стане отдаден на каузата, те му показвали как би изглеждал рая, за да му дадат стимул да изпълнява всичко, което му кажат, ако иска да отиде там. Реално обаче го надрусвали с хашиш до козирката и просто го водели в пъстра градина, пълна с голи девойки, които позирали. Така бъдещия хашишин вярвал, че наистина е зърнал парченце от рая и се е борил с все сили да отиде там. Много хора се възползвали от услугите им като наемници за разни убийства и били страха на кръстоносците. Краят на тази секта е сложен през 13 век, когато монголците ги избиват до крак. Асирийци. Асирия е една от най-великите древни цивилизации, която е контролирала Близкия изток преди повече от 3000 години. А войната е била начин на доход на тази огромна държава. Всеки път, когато назрявал финансов проблем, те нахлували и поглъщали други държави, като плячкосвали и взимали роби. Всеки един асириец, от най-бедния до най-богатия, е бил длъжен да служи в армията, без изключения. Те имали специален 3-годишен цикъл. Първата година строели пътища, сгради и канали, за да заздравят тялото си. Втората година воювали изцяло в армията, а третата били пускани да живеят с семействата си. После 3-годишният цикъл започва от начало и така цял живот. Много често преди нападение изпращали плочи, изобразяващи мъчения, за да принудят противника да се предаде. В Асирия хомоотношенията били тотално забранени и ако двама пича били хванати в крачка, то кръц-кръц там долу. Инки. Инките са най-известни с планинския си град Мачу Пикчу, с напредналата си цивилизация и империята, която може да си съперничи дори с римската. Но и те, както повечето древни американски култури, са правили жертвоприношения дори и на малки деца. Ритуалът бил изключително специален и се наричал капакоча. Правили го, за да усмирят боговете. Андите са част от Тихоокеанския огнен пръстен и вулканичната активност, както и земетресенията, са голям проблем за населението. Инките намерили, меко казано, жесток начин да се справят с този проблем. На върховете на активните вулкани
те ритуално пренасяли в жертва деца от 2 до 12 години. От всички краища на империята събирали само най-красивите деца, наричани съвършени, които в продължение на месеци били подготвяни за ритуала. Хранели ги изключително добре, за да са достойна жертва за боговете, а преди самия ритуал им давали обилно количество алкохол и листа от кока. Ритуалът се извършвал на всеки 2 или 4 години, а децата трябвало да се качат на собствен ход до лобното си място. За да издържат на дългия и стръмен път по изкачването, им давали и стимуланти. Скъпи приятели, не забравяйте, че може да пазарувате с моя линк към Озон. Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка или го цъкнете от линкчето в описанието. Наистина не ви коства нищо, но на мен така ми помагате много. Иначе, промокода за Ardes си остава The Clashers. Благодаря ви! Монголската империя. Една от най-обширните и могъщи империи, съществували някога, е монголската, а нейният лидер Чингис Хан е бил тотален психопат. Вярвал, че чрез бруталност и терор опонентите му директно ще се предават и така той самия нямало да губи войници. Но за да поддържа тази слава, често трябвало да демонстрира як садизъм. В един случай пред много свидетели накарал да излеят разтопено сребро в очите и ушите на пленен владетел. Тъй като поверията на монголите забранявали проливането на благородна кръв, т.е. не могли просто да ги намушкат, Чингис Хан нареждал да ги проснат на земята и да сложат голяма дървена платформа върху тях. После войниците скачали върху нея, докато го смачкат до смърт. Общо взето по време на управлението си ханът избил около 40 милиона души, нареждайки го до другите хуманисти като Сталин, Хитлер и така нататък. Финикийци. Познаваме финикийците като създатели на парите, умели търговци и строители на красиви градове. Но историята крие един шокиращ факт. Ритуални убийства на новородени бебета. Предпочитаните жертви били първородните синове, но естествено не отказвали момиченца или пък не първородни момченца. Единственото важно нещо било самата жертва да не е на повече от няколко седмици. Когато археолозите открили цели гробища на пеленачета, били направо потресени от жестокостта на финикийците. Те убивали бебетата за умилостивяване на идолите си Баал и Молох. Те нажежавали ръцете на техни статуи в естествен ръст, а след това поставяли бебетата в тях да се пържат и да крещят, след което ги изхвърляли в огъня. Докато траял ритуалът, хипнотично биели барабани, за да доведат хората до транс и да заглушат писъците на децата. При една обсада, за да получат помощ свише от идолите си, финикийците изгорили над 500 бебета наведнъж. Ацтеки. Има един народ, който засенчва всички изброени до момента, и това, разбира се, са ацтеките. По време на война се опитвали да хванат враговете си живи, само за да могат ритуално да ги пренесат в жертва. Те пренасяли в жертва мъже, жени и деца просто за добро утро. При повечето си ритуали избивали по няколко стотин човека наведнъж. По стъпалата на пирамидите им буквално текли реки от кръв. И тъй като изхвърляли телата надолу, в подножието те се задръствали от трупове. Сведения сочат, че при освещаването на храм в столицата, продължило няколко дни, били убити ритуално над 80 000 души. Жертвите, естествено, били опоявани с силна дрога. За да не отива цялата тази човешка плът зян, ацтеките са си отделяли части от телата за храна. Да, правилно ме разбрахте, те са практикували и канибализъм. Това беше за днес, скъпи приятели. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било интересно. Ако е така, оставете му по един палец нагоре в подкрепа.
И само да знаете, че може да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде тук долу. В случай, че искате да се абонирате за канала, направете го от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, и не забравяйте да чукнете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Ако пък така разполагате с още свободно време, което искате да запълните с интересни факти и знания, бързо цъкайте на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!